Във Военна академия обучават държавната и местна администрация за реакция при извънредни ситуации и кризи. Служителите се учат как да взимат трудни решения, ефективно да разпределят ресурсите и да отправят ясни искания към останалите институции, за да спасяват човешки живот в критична ситуация. За да е по-реалистично, в Центъра за обучение при извънредни ситуации симулират конкретни опасности и изискват възможно най-бързата и адекватна реакция. Сценарият, който се проиграва сега, е разлив на Дунав, който потапя индустриалната зона на Видин. Потърпевши са повече от 7000 души. При разливната зона се оказа, че между 7 и 14 дена водопреносната мрежа за питейна вода е негодна за употреба. Решенията трябва да бъдат взети бързо. Важна е координацията между институциите, трябва да бъдат дадени ясни и конкретни указания как да се действа, за да се избегне трагедия. Ние разработваме няколко симулации на базата на реални събития и на базата на реални прогнози, които биха могли да се случат като сценарий по отношение на бедстване на населението. Курсът е ориентиран към хора, които са от държавната местната администрация, занимаващи се с подготовка на планове за защита при бедствени ситуации, при извънредни ситуации. Най-важното за мен, говоря, от моя гледна точка е, като се прибереме по местоработата си, да направим такива планове, които да не са на хартия, само формално, а за да ги направим така, че ако, пак казвам, не дай Боже, възникне нещо, да можем въз основа на тия планове да действаме така, че да минимализираме както човешките жертви, така и разрушенията. Координацията между екипа, но не само в щаба, който е във всички институции, които участват, да е по-точна, ясна и конкретна, а не да се разлива в нещата. В Центъра разполагат с достатъчно информация, за да правят прогнози при различни ситуации. Тук могат да оценят риска и от очакваното обилно снеготопене и да изготвят планове за превантивни действия. Все още обаче техните възможности се използват единствено за обучение, а не при разрешаването на реални опасности. За новините на Нова, Косара Михайлова.